Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Тодор и днес снимаме клипче на Clash Royale. Днес ще ви покажа реплей от 9-та арена. Да започнем с този първи. Осмо ниво срещу 7 ниво. Не знам как 7 ниво ще мине, но си мисля, че ето са добри. И четвърти, съм не ги върнала. Давай! И четвърти. Бега, направо от четвърти. Значи това 8 ниво ще закажем на 8 ниво. Видим? Айде! Не знам какво ще води. Чудо се и аз. Ще пробвам на всичко. Слишком се кой ще победи. Явно то отгоре победил. Да гледаме този с Legendary Kit. Така. Пишете долу в коментарите с кой според вас ще победи. Аз съм за този Thunderjack. Това. Майке, трябваше да пусна скелета, нали, а? Да. Явно 9-то ниво му се дава. Гледай. Гледай какво. И... Това му се ходеше направи. Електростола. Тук е скелета на армията тила. Но той не може да играе, да запомня. На трети, 9-то ниво, да спасува. Айде! Попълвате малко. Съжалявам, по-рано не ще става да игра.
Укрепляй. Ай, кой ли ще поведи хора. Много се надяваме, че той е долу. Той има много слаби легендар. Аре, пусти майнака. Майна да е опърка се хора с главни. Не си си не е. Но аз съм някой да кофе. Добре, пускай излизера. Бързо! И електрото. Бързо! Добре, добре. Колко край да римайна, бързо за спари сили. И 30 кръв. Майна. Мога да отнесам. Популяция там. Взимам. Край. Така е. Започваме да гледаме днес. Опа. Кой е най... О, тези са много равностойни. Vega Light срещу... аз съм бил в този клан Nova Esports. Сега да видим кой ще победи. Бандит? Знам, че сме сгодни, да видиш. Аз ти знам. Не опитва да против. Айде! Трябва да пуска. Айде. Айде. Отгоре ми повече не се бъде това. То отгоре го взема го като в световно. Леса метичко прави. Ден! Да са бандит. Генг! Явно то отгоре ще вземе. Той не е за нас. Това е последния реплей и свършим. Не знам защо не източно вече. Мисля да изигра едно-две, да. Драгай! What the fuck? Верните способ. Мазу. Как се пусне на верно време? Сега ще го взема. Като гледам. Бата време оттам. Ай. Последна Пойсън. Пусни Пойсън, какво е? Взима го. Победа за Vega Light. С малко закъснение. Майко мила. Леса. Бандитката. Джинг. Вече знаем, че Vega Light ще победи. Добре, Vega Light победи. Така.
Това беше последния реплей. Благодаря, че бяхте с мен и мисля да изиграя на 2 в 2. Ето, това е моя клан. Разгласата. С кой да играя? Ще играя на 2 в 2 и свършва. Никой матч. О, танки има, добре. Запах няма. Ще пусна Giant. Рокет, защо я пускаш там? Майко, колко е тъп. Не. А там аз пускам тук до Giant. Дай би! Добре. Бива. О, не бива. Олеле, майко. Кой ще пуснем? О! Взеха ми. Това беше хора, не знам, аз отказвам. Срите мускетарите и Giant той леки за овертайма, не е за сега. Прасенце. Имам какво да пусна хора, ще задавам. Ох, ме скараха от тях. О, не бе, не там бе! Не бе, трябва се... Глей. Аз се спада му го пуша, не го дъвкам. Не му дъвкам, не го пусна танк. Скво? Той ще ми пусна мускетарката и заминавам като почу леса. Гледайте само, гледайте. Аз ще спуснам... Хайде, взимай. Добре, това хаунда е много кръв. Не. О, добре. Добре. Фанахме ги. Добре. О, сега вече времето да ги битам. Дайте с... Ой, той има 3 мускетари. О, бе, трябваше ми за те втора ракета, бе! Оп. Плиз. Не. Изядоха ми. Кой да са мойличките? Девети. Би. Воу. Нет. О, 2 танка. Пусни Giant. О, тук ще стане гати фиаско. Съм Wizard. Рокет. Не дава. И край на играта, брат. Ето, победихме. Или че ти се само много. Благодаря.